Здравейте, казвам се Полина и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. В бързо развиващия се свят на автоматизацията скоростта е важна, но доверието е всичко. Чат-ботовете с изкуствен интелект революционизират дигиталните преживявания, но всяка комуникация носи отговорност. Защита на данните на клиента. В Crowdy.ai ние не просто създаваме умни чат-ботове, ние създаваме сигурни, съвместими и етични такива. Когато потребителите взаимодействат с вашия чатбот, те споделят лична информация, поведение и намерения. Това доверие трябва да бъде спечелено и защитено. Затова проектирахме нашия чатбот да отговаря на строгите стандарти на GDPR, осигурявайки криптиране от край до край и сигурно съхранение на данни на проверени сървъри. Но не спираме само с сигурността. Етиката също има значение. Crowdy.ai винаги се представя ясно, никога не се преструва, че е човек. Сложните заявки се предават на реални агенти, с включена пълна история на чата за безпроблемно преживяване. За да научите повече, свържете се с Crowdy.ai.